имаш супер шанс да сготвиш тук-тук-тук при нас. Даже да си аматьор и да правиш буламат, ще готвиш ти с известен актьор, ще бъдеш ти главен, главен готвач. Запиши се и участвай, не бъди инат. Хайде, чакаме те в кухнята на Дипломат. Окей, хайде, чакам ви в рубриката Пловдив Фуд, на шоуто ми Пловдив Фуд.